Не, там, ела е тука. Е тъй, завърти се, тъй. Върви там, ай. Аз може да върви. Тук не знам. Айде, ела тука, върви. Тука! Не е тук. Тана, иди от тата, ти там. Адя! Така! Тана, айде ще ходим бебито да видим. Татък, бебито ще видим, айде. Къде спи бебито? На градин татето спи. На тати градин. Ама ще ходим там на бебито, ще малките зайчета ще виждаме. Малки. Там има малки зайчета, Таня. Чат гели се на тъга. Таня, ади. Има малки зайчета, ще ходим зайчетата да видим, айде. Айде още един път, айде ще ходим оттатък, зайчетата ще гледаме, айде. Опа! Стани оттам бързо! Учи! Айде, ела сега, ела да те изчистя. Айде! Браво! Айде!